Когато неотдавна представихме алуминиевият смартфон Lenovo S90 и говорихме за хардуерът му, ви обещахме, че съвсем скоро ще покажем детайлно видеоревю на един друг модел, който запълва обновеното портфолио на бранда. Ето, че този ден дойде и устройството е вече в ръцете ни. Също както S90, и то крие приятни изненади. Дали отново имаме фронтална камера с светкавица или ни очаква нещо друго? Гледайте ни в следващите няколко минути и ще разберете. А сега, уважаеми дами и господа, нека светлините на прожекторите огреят Lenovo A6000. В дизайнът на устройството всичко е точно премерено и на мястото си. Корпусът е елегантен и в него не намираме нито един елемент, който да подразни очите ни. Предната и страничните къси части са отсечени. От дългите към задната има плавна преливка, която прави A6000 достатъчно удобен за държане с една ръка. Задната част и периферията са едно общо моноблоково парче от soft touch пластика. Този материал, както знаем, е приятен на допир и свежда до минимум опасността от неволно изпускане при работа от ръцете ни. Единственият минус на този вид обработка на пластмасата е, че по повърхността и пръстови отпечатъци личат. Това обаче се отнася само за черната версия, която тестваме ние. При бялата няма подобен проблем, след като свалим капака с помощта на специално предназначено за целта уше в долният десен ъгъл. Пред нас се открива достъп до батерията, слота за карта памет и две гнезда за SIM карти. Едната от тях поддържа 3G и 4G LTE, а другата е единствено 2G. Като размери определяме Lenovo A6000 като компактен. Той е висок 141 мм, с ширина 70 и дебелина 8,2. С изключение на последната стойност, A6000 е по-малък от споменатият по-рано S60. При теглото разликата е едва 1 грам. Тук маркираме 128. Приликата в габаритите на двата смартфона е логична, имайки предвид, че при A6000 дисплеят също е с 5-инчов диагонал. Това е Super AMOLED IPS матрица с HD резолюция 1280 към 720 пиксела. От тук следва, че плътността на пикселите за площ от 1 инч е 294, с размер на всеки един от тях 0,0865 мм. Статистически това е един добър резултат, идентичен с този на споменатото вече метално Lenovo. Впечатленията ни от двата дисплея са почти реципрочни. Зрителните ъгли на A6000 са 180 градуса, както за хоризонтална, така и за вертикална гледна точка. Още от пръв поглед тук впечатление ни прави изключително високата яркост на дисплея. Благодарение на нея, независимо че екрана има глоси покритие, не отчитаме проблеми при работа под пряка слънчева светлина. Регулацията на яркостта може да става както ръчно, така и автоматично, с помощта на вграденият сензор за заобикалящата ни светлина. Той е разположен във фронталната част на телефона, непосредствено до предната камера. Тя е 2 мегапиксела, напълно достатъчни, че да ви помогнат при провеждането на видеоразговори. Основната камера вече има по-голям диапазон на приложения, защото ни предоставя цели 8 мегапиксела с максимална резолюция на снимката 3264 към 2448 пиксела. Тя разполага с автоматичен, насочващ и проследяващ лицата в кадъра фокус. Отчитаме още наличието на наслагващата серия от кадри HDR, LED светкавица с диапазон на осветяване от около 3 метра, редица филтри и настройки, както и комбиниращата се с вградената навигация на телефона геотагинг. Няколко тестови снимки можете да видите в текста под ревюто ни. Нещо, което задължително трябва да отбележим в този смартфон, е вграденото му озвучение. Върху гърба намираме две решетки, а между тях надпис Dolby. Да, звукът не е просто стерео, а буквално ни заобикаля. Най-добре ще усетите ефекта при игра на динамични игри, гледане на видеоклипове или слушане на музика. Dolby Digital Plus, който има иконка за бърз достъп към настройките, ни предоставя подобрени нива на звука, с по-дълбок бас и реалистично възпроизвеждане на тоновете, дори на оживени и шумни места. Ще отбележим, че звукът, който ни дава A6000 е достатъчно качествен, също когато използваме слушалките, които са част от базовата му окомплектовка. Говорейки за музика, ще отбележим, че Lenovo са вградили в A6000 и приложението Jovera Music. С негова помощ онлайн можете да слушате милиони песни. Изобщо от Lenovo са се погрижили базово след покупката на смартфона да имаме доста полезни неща. Например SyncKit, чрез който синхронизираме информация, ShareIt за безплатно Wi-Fi споделяне и Security, който ни предпазва от вируси и други недобронамерени хакерски атаки. Lenovo A6000 се захранва от 4-ядрен процесор Qualcomm MSM8916 Snapdragon 410. 64-битовото System on Chip CPU е с ARM Cortex A53 архитектура и работи с тактова частота 1,2 ГГц.
RAM паметта 1 ГБ, а партниращият графичен процесор Adreno 306. Телефонът се справя отлично с всички средно тежки задачи, които му поставяме. Вграденото пространство за съхранение на данни е 8 ГБ. С помощта на слотът за карти памет обаче можете да добавите до още 32 ГБ. Батерията, която захранва Lenovo A6000 е литий полимер акумулатор с заряд 2300 мАч. С тях на помощ струващият около 330 лева смартфон може да издържи около 22 часа разговори в 2G мрежа или 11 дни в режим на изчакване.